Здравейте, бройци! В началото на сезона е много модерно всяки хора да се снимат и да си се фукат с техните си магнолии. Ето и аз го правя, снимам се до моята магнолия. Но всъщност, като се замисля, тази магнолия не е моя, защото няма мое, няма твое, всичко е берое. Честит юбилей, бройци! Здравейте, бройци! Тъй като напоследък завършвате понякога доста често, даже бих казал пред нас класирането, нямам никакво притеснение да ви честита 100 годишни юбилей. И трябва да направя едно важно отношение. Аз го правя абсолютно безплатно, защото съм пича и ме е взел пари за тази работа.